Представете го, мислите да го как е? В ръцете си държам една книжка, която е последното издание на нашия гост Георги Изборски. Златните стъпала. То микрофон. На по-близо микрофона и дали е включен? Ами тя го включи. Казах, че в ръцете си държа една малка книжка, но с много хубави 222 златни стъпала към светлината. Искам да ви прочета нещо от тази книжка. Чувате ли? Не, по-близо, не се чува. Добре. Така добре ли? Точно така. Извинявайте, обаче не ми се е налагало да говоря по микрофона. И за това ме е за първи път. Има канени и неканени гости. Има близки и далечни души. Има познати и непознати сърца. Истинските приятели са винаги канени, винаги близки и винаги познати. И искам да си позволя да ви нарека приятели. Добре дошли на тази среща с нашите прекрасни приятели Георги Изборски и Силвина Белотойчева. Мисля, че не е нужно да ги представям, всички ги познавате. Преди да им дам думата, искам да ги поздравя с техните отминали на вчерашния ден рождени дни, но Георги каза, че всъщност рождения ден е 3 дена, т.е. и днес можем да ги поздравим, да им пожелаем много здраве, много щастие, да вървят напред към светлината и ние след тях. А сега предоставям думата на Силвинка. Благодаря, Николинка беше наистина ме разчувства. Благодаря, приятели, че сме заедно. И наистина Николинка разкри една малка тайна, която може би не е толкова. Чува ли се? Не се чува, съвсем близо говори, на един пръст. Може би този е по-добре. На един пръст съвсем близо до уста. Но наистина повода да сме във Варна през май месец, може би най-хубавия месец на годината, поне аз така го смятам. Когато всичко е вече живо, цветята цъфтят, птичките пеят, славиите пеят силно. Наистина беше нашия рожден ден, който беше вчера. И Николинка обаче като чу, че ще бъдем край Варна, някак си каза, няма как да сте тук наоколо и да не направим среща. Така че наистина повода е прекрасен. За пореден път, като сме във Варна, вали дъжд. Не знам защо, или знам, но така, нещата са наистина града свети и вярвам ще засвети още повече след тази среща. И така, 3 дена яли пили са веселили, не знам дали така ще вървят срещите, но има една идея в неделя да направим една разходка. Николинка ще каже за това накрая. И за първи път може би ще направим един лечебен сеанс, го наричаме, но Георги казва, че това ще бъде като генерална репетиция за това, което в нашия център ще продължи през следващите месеци. И той отдавна беше казал, че юли предстои голяма трансформация, нали, включително и с нас, и с него, и каза, че от този месец ще му се даде много силна лечебна енергия и сеансите ще протичат, беше описал точно как. Така че днес нали, за първи път ще направим този лечебен сеанс. Не знам, думата не ми харесва точно много, но така да го наречем. И темата е интересна. Много хора са се агресирали в последно време и вярвам, че тя е много актуална. Темата за отмъщението и прошката. Така че аз ще се включа по-късно. Благодаря. Смятам, че ще ме чуят и накрая, защото ще говоря малко по-високо и по-силно, така да се каже. Защото техниката винаги или по някой път ще сдаде багаж.
Чудесни приятели, да благодарим на Бога, че ни е събрал. И аз наистина се радвам от сърце. Ще ви кажа, че за рождения ден си мислех, защо 3 дена. Защото един приятел, си спомням някога, на млади години, беше се напил и изслизняваше до 4-тия ден след рождения си ден. И става и вика, вчера беше рождения ден, майка му вика, беше преди 4 дена. Но той не помни, няма спомен. Толкова си бил напил. Така че рождения ден може да продължи ден, 2, 3, 4, зависи от голямото пиршество. Така. А и зависи от настроението на човек. Както всичко, което е у нас. Ще ви кажа, че Варна заслужава днешния подарък, който, разбира се, е неръкотворен, защото е един не само от най-духовните градове на България, но и на планетата. Казвам го това и се подписвам. И така, макар че има от цяла България има хора, но ето, тая среща я провеждаме тук и тая беседа, според мен, е доста фундаментална, основоположна, защото е много важна и от материална, и от духовна гледна точка. Силвинка спомена, аз ще се опитам да навлеза вътре в нещата, за да ви ги обясня по най-простичкия, по най-широко достъпния начин, какъвто обикновено обичам да се изказвам и да говоря. Защото мога да говоря и с много сложни термини и след една такава беседа моментално да ми дадат титлата академик, професор на еди кои си или доктор на езотеричните науки Георги Избърски. Само от една беседа ще ми дадат, защото толкова заволено и толкова ще бъде замайващо, че в крайна сметка никой нищо няма да разбере и получавам титлата. То е така. Пълна шега, пълна истина го казва. И така, защо е много важно онова, което ще кажа? Защото времето няма да ни чака. Нито планетата, нито Слънчевата система, нито галактиката, нито Вселената. Пътуват, вървят. Всичко се изменя. И се изменя не за секунда, за час от мига. Тук има една хубава книжка на моя добър приятел Кайлин Кирилов, Калин Виделин, който е събрал от учителя за Слънцето много неща. Той е направил тия извадки, свещени методи. Какво казва учителя? Казва, ако закъснеем само да погледнем Слънцето с 1/10 от секундата, вече ще сме на 1 километър от точката, която то огрява. Така. Той го казва по друг пример. Защо се посеща Слънцето? Слънцето се посеща, за да приемем точно от него енергията, която е за нас, за нашето космическо ЕГН. Както имаме земно, както съм казвал 100 пъти, имаме и космическо. Първият лъч на Слънцето изпраща на всички живи същества в Слънчевата система и ги води на отчет толкова енергия, колкото им се полага. На мравката 0,000 1,5 ерга, на човека 0,5 ерга. На Иван, на Стоян 0,6, 7, 1 ерг, 2, 3, 5, кой колкото може да издържи. Това ме е квотата, това ме е нормата и наистина учителя го казва по един такъв леко завуалиран начин. Казва, Слънцето те води на отчет и ти изпраща енергия толкова колкото трябва. Да. Това е. Затова се посеща Слънцето, а не че той е поклонник на Слънцето, не че има секта за Слънцето и вика, аз исках да им кажа един метод как да са здрави, да приемат своята енергия веднага от Слънцето, още същия ден, същата сутрин, същия миг и после всичко да е наред. Посещаш го, ма не ти трябва дълго да го гледаш. Не. Няколко секунди, обаче в началото или 1, 2 до 3 минути. Ставаш и си отиваш на работа.
Ти си нахранил тялото си и най-вече очите, които са специална материя и се хранят само със светлина. Това, че ние им даваме някои земни неща, като боровинки и като морковчета, това е отделно. То може малко да побутне нещата, но в никакъв случай не може да ги нахрани. Както и сърцето и очите се хранят само с извънземна енергия. Ако Господ ни изпраща специална енергия на сърцето, вие мислите, че пържолата ще го нахрани, агнешкото ще го нахрани, зеленчуците ще го нахранят, червеното вино ще го оправи или минералната вода. Няма такива работи. Няма, казвам го и се подписвам. Така. Все някога, от някъде ще разберете и друг някой ще го каже, че е така. Очите се хранят със светлина и сърцето се храни със светлина. Само, че тя е преработена за него. Ако си помислите, най-простичкият пример, логично на едно от съвременните деца да му кажеш, то разбира се ще почне да мисли, че казва, да, така е логично. Едно нещо, което работи без почивка. Всичко почива, всяка машина си чупи. Как може? А това работи. 60, 70, 80 години, няколко път 100. Надминава 100 години. Значи, без да спре нито една секунда. На 0,8 10 от секундата получава импулс от мозъка, бие. Извършва такава огромна работа, че ако почетете някога ще видите колко системи с кръв са минали, напълнили, закарани там, до тук и така нататък. Аз няма да се спирам, защото това не ми е работа. Това дали са го изследвали всички медици, американците, всичко си е точно написали се го. И защо сега от хубавата тема, която имаме тая вечер, аз да се отклонявам. Темата е разплата. Една дума. Внимавайте. Да внимаваме, рече Исус, на юдеите, които бяха дошли при Него. Истина ви казвам. И така. Когато се каже думата разплата, а в българския език, понеже е доста богат език, има много думи за нещата, когато искаме да върнем на нещо. Да върнем. Само, че разплатата е връщане и на добро и недобро нещо, докато отмъщението, ние винаги смятаме, че да отмъстиш, смяташ, че си овъзмезден. Значи, първият термин, най-човешкия за отмъщение, е отмъщение. Следващия е възмездие. И най-високия, който е божествения, е въздаяние. Хората отмъщават. Ангелите дават възмездие и боговете дават въздаяние. Най-правилното и най-точно. Въздаяние. Дават ти нещо и въз това ти дават още нещо. Значи, вижте както е. Отмъщението идва от мъст. Мъст е омраза, ненавист към нещо. Значи, след това имаме възмездие. Това има това въз нещо. Оная мъст, която сме имали, още мъст да добавим. Отмъщението е едно към едно. Въз тая мъст, която има, още отгоре да се сложи. А въздаяние върху деянието, което е да се сложи отгоре още нещо. Сега ще се поясня. Най-напред да започнем с най-нишата степен отмъщение. Чудещо нещо. Това е вродено на човека, каквото му се случи или някой каквото му направи нещо, значи той да върне със същата мярка. Това е било по Мойсеево време и преди да дойде Исус Христос на земята. Око за око, зъб за зъб. Сърце за сърце. Живот за живот. Това е всичко писано в Стария Завет. Но то вече не ни грее. Минали са хиляди години, съзнанието се е изменило.
Човек мисли, че когато са му направили на него нещо и като върне, изравнил е везната и е доволен. Чисто и просто. Има човек, който мене ме завлича, да кажа, с 1000, 2000 или 3000 лева и аз дебна по какъв начин да му го върна. В крайна сметка, виждам, че човека е докарал гледа животни и е докарал 500 бали хубаво сено люцерна, по 3 лева балата или по 5, 500. Охо! Не е моята сума, ами надвишава. И аз минавам една вечер, дърпам от фаса и го хвърлям в една хубава, суха бала. Какво става от хубавия фас? Става най-напред едно малко огънче, пламъче, като свеж. Пламъчето се разнасва, става огънче като печка. След това става още по-голямо като клада, накрая става един хубав пожар и още по-голям пожар, който осветява цялото наше село. Чудесно. Изгарят на огъня всичките, парито няма повече пари, животните почват да мрат, глад, това, онова. Аз съм доволен, аз съм овъзмезден, аз си пия ракията с другия комшия. И викам, бе, какво стана на пешо, там му изгораха тия работи, бе, се правя на невинен. Така ли? Но не можеш кой да излъжеш? Господа и кака карма. Някой да излагал Господа. Само се правим, че го лъжем. Но не можем. Така. Тогава почват да ни се стъпват не само на нас, ако е по-голямо отмъщението, ами и на тия зад мене. Синове, дъщери, внуци, внучета, правнуци. 9 рода насам, 9 рода по мъжка, 9 рода по женска ли. И се чудят защо. Ами от тази гледна точка, защото си отмъстил. Заради това ще ви кажа. Монетата за разплащане е тази. Внимавайте. Без нея не може да видим новото небе и новата земя. Благодарност, признателност и всеопрощение. Това са трите валути, с които не да отмъщаваме. Изчистваме нещата. Отмъщението, възмездието и въздаянието стоят далече от нас. Ние сме неприкосновени. Пак казвам, когато ми направят нещо, наистина, някой ме завлече, благодаря на Бога за този урок. Признателен съм на Бога и на човека, който го е направил. И му прощавам от А до Я. Каква е разликата между прошката и всеопрощението? Ще се уточня. Прошката е да простиш от 10 човека, които са те били, на 5. Много съм бити аз. Само че не от един, а от повече, нали? Един трудно ще се справи с мен, а повече ми би. Така. И какво става? Това е прошка. Прошката е малкото нещо, но голямото е всеопрощение. 10 човека са те нагубили, 10 човека са те ощетили, 10 човека са те завлекли. Каквото и да са ти направили, прощаваш на 10-те, включително. Прощаваш и на уния още, които не са направили такива. Прощаваш и на себе си. И тогава всичко е платено. Това е разплата с положителен знак. Ще ви кажа, че валутата, с която плащаме ние, това говоря символично, тая валута, тези пари, благодарността, признателността и всеопрощението върват във Вселената навсякъде. Докато не се научим да разплащаме с тая мерна единица, стокова или каквото ще, ние си оставаме в животинския свят и в никакъв случай нямаме право да носиме името човек с главно Ч. Да, човек с малко може да ни напише. Имаме 15-20% скотско съзнание, останалите 80-90% са човешки. Но ако не си научим урока по този начин, няма. Край. И вика, това е. Затова те учат на смирение, всеопрощение, многотърпеливост и дълготърпеливост като светии. Без тия изпити не можеш да вървиш нагоре.
Пак казвам, горе има една банка, която те кредитира. В тая банка вървят валутите само благодарност, признателност и всеопрощение. А те се равняват тая банка. Коя банка е, която е в Божествената вселена? Това е банката, едно течение има, къде се казва на любовта, светлината и живота. Банката на любовта, светлината и живота. И от тази банка може да влагаме и да черпиме само ние, ако боравим с мерните монетни единици. Благодарност и всеопрощение. Признателност, да признаеш нещата такива каквито са. Да благодариш непрекъснато и да прощаваш, но да простиш всичко. А не на Иванчо да му простиш, на Стоянчо да не му прощаваш. Не. На всички, а и в крайна сметка, той, който не прости на себе си, и той не е достатъчно прав. И това е грешка. Може да не е грях, но е грешка. Ще ви кажа една случка, когато отмъщението може до някъде да се намали от нашата хубава кака, която ви към карма. До някъде, ако ти не си направил пръв, отивам аз, гледам съседа, каня му се отдавна, нещо не ми харесва и накрая го бия. Нищо не ми е направил човек. Ако той ми е направил нещо и аз го набия, тогава моето отмъщение го опрощават 50%. Ще се подкрепя с пример от Евангелието, от Светото Писание. Там казва така: тежко на оногова, който не е бит, а бие, и който не е ограбен, да ограби. Тежко. Значи това наказание е много по-голямо. 2 пъти, 3 пъти, 5 пъти. Значи не си бит, ама хващаш и биеш някой. Ако си бит от него, горе-долу ти смъкват 50% от наказанието, но това не значи, че няма да те наказва. Кармата знае точно колко плесник и колко да ти удари. Ама точно. И няма да излъче и няма да се измести от това. Така. Значи, ако не си бита биеш, ако не си ограбван, не си ощетен, а ощетяваш, това е престъпление. Отмъщение, но граничи с престъплението. Ето сега ще ви разкажа един хубав български пример. Чудесен е, от сегашната степен на съзнание ще го преценим, но може и да слезе преди 150-200 години, когато се е случило, и от тогаващата форма на съзнание пак да го говорим. Така. И може би тогава ще оправдаем до някъде действията, но само до някъде, и си мислете. И имало на времето едно село. Голямо и хубаво. И до него още едно село, голямо и хубаво. Това е било по време на османското владичество. Идеално. В едното село имало един чарбеджия, той бил Дедо Поп. Дедо Поп бил чарбеджия. Богат, заможен. В другото село живеел бея. На цялата област, там шефа. Където е. Управител, не знам какво и така нататък. Бей. Голяма работа. Сарай има, слуги има, войска има, началник. Така. Поп имал син. 20 и неко годишен, младеж, слънце, хубав, чудесен. Няма да споменавам имена. Тази случка веднъж се ми е разказал преди 4-5 години. Научно не. Ако е срещнете, нека да излета. Ако някой е написал за него нещо. Добре. Ако не, слушайте. И така. И един ден момчето взима коня на баща си и почва да обикаля. И ви гледат съседното село, хоп, пресича и влиза в мерата на другото село, обаче там на бея земите и бея много пазванти, много такива падари, или как да... Хващат го, хоп, и викат: що наруши тука? Тука никой не смее да пристъпи. Това е на бея. Как? Ниви, ливади, гори.
И водят го при Бея. Да видят как да го накажат. А то какво е било наказанието? 25 къмшика на голову и те пускат. 25 къмшика с това хубав бич. Така, не съм много, не съм малко, ама да чуш гът, нали, знаете, и 100, тояги са малко. И така. И точно като го вкарват вътре при Бея, бейската дъщеря и без передже, сега му викат бурка, нали, вътре при баща си. Нещо да говори. И баща й само казва така. Той за птетата не знае, че вътре е тя. Казва така. И тя като тръгва да излиза, се разминават и само за част от секунда да се поглеждат в очите. Хоп, бейската дъщеря, тя излиза, той влиза вътре. Баща стои отвънка и Бея вика, знаете ли, знаете какво е наказанието? На момчето 25 къмшика, нали? И го пускате. И уния викат, добре, хоп, за врата, яките мъжаги, изнасят го бабитите отвънка, обаче влиза бейската дъщеря и вика, тате, моля те, на колене, не го би. Жена и дъщеря му специално, нали знаете там защитите как да му мали? Тате, моля те, не го би той. Той е невинен, без да иска да влезал, освен това е сина на попа. Нали ти каза, а тя ти да ще послушваше на вратата. А тя верно послушвала на вратата. Ти да ще послушваш на вратата. Да, сина на попа, как ще го биеш? Не, той му пустил. Но какво става? Вече може да се досети. Един поглед. Има много хубави имена. И така. И юнака почва нелегално да ходи вече съзнателно, нарушава земите на Бея и обикаля, а и бейската дъщеря почва да излиза и да се сеща до един кладенец. Минава така месец, два, три лятото и есента отиват ушите на Бея и викат, Бейм, твоята дъщеря, ти знаеш ли, че с попския син? Я да видим. Извикайте го тук. Вика дъщеря си. Обичам го, да. И той му вика, слушай, ако се потурчиш, идваш и ми ставаш дясна ръка, аз нямам син, всичко ти оставям тук и така нататък. И това е любов. Моментално щях аз да го направя по-бързо от него. Веднага каквато религия иска да ме вкарат. Моментално. Любимата. И тази любов. Това е Бог. Любовта винаги е Бог. И аз да се противопоставям. Това е абсурд. Продължаваме. Не забравяйте отмъщени престъпления. И така. Момчето вика се съгласява, женат ги, зетя, обичат го, но дядо Поп, т.е. баща му, който още не е бил дядо, толкова е див и несъгласен с това и отказва се, отлича се от сина си, обаче иска да го върне. И почва да жадува за отмъщение. Иска да накаже Бея. Минава една година, вече има дете, след още едно дете, нали, сина, и майката почва да ходи нелегално, т.е. баба Попадия ходи нелегално да си види внуците, сина и снахата. Чудесно, прекрасно. Всичко на човешки отношения, има ли значение на лига, националност, професия, занаят? Няма. Особено за сега. Но за тогава и така. Но дядо Поп е чел 10 Божи заповеди. Освен това е проповядвал много пъти дядо Поп за любовта. И той знае, че Бог е любов. Черно на бяло е написано. По негово време. Но убиме. И така. И дядо Поп на 3-та година забранява на Попадията да ходи, той все пак я улавя в това и става хайдутин, хайдушки войвода, събира една дружина и чака момента, когато ще стане много, да нападне бейските сараи, да си върне сина, т.е. да го откаже на сила. Вика султана Бея, той взима 100 войника, низами,
а през това време неговия зет е офицер, взима го и него, правят един керван от каруци и така нататък и тръгват за Цари град. Както вървят, кервана върви, а попа с неговата дружина ги следи и дебне кога иска лично да убие Бея и да избие всички около него, включително да му запали и сарай. Обаче сега, поне на това да му отмъсти, знае, че и сина му е там. Спират на бивак и призори вече, с нощта свършва, хайдутите нападат бивак. Скачат низамите и почва бой. От начало. Стрелят се и после започват ръкопашен бой. Така. Изкача Бея и той да се бие и попа го е търсил къде и вижда Бея, вади един такъв револвер и в гърдите да го застреля. Но през това време един офицер застава пред Бея. А той вече дърпа няколко пъти с пусъка и застрелва. Пада офицера и кой е офицера улучен в сърцето? Собствения му син. Какво спечели войводата Дядо Поп? Злата омраза. Не! За какво? За религия? За какво? За Бога? Та той не е питал Бога. Бога не иска в никакъв случай това. Ама в никакъв случай. Абсолютно. Той иска любов. Исус казва: милост искам, а не жертва. Стига сте клали на юдеите, им казва още тогава. Животни. Ето, той самия не е ял месо. А риба също е ял, но рибата не е била тя хваната от езерото, а материализирана от него. Само такава риба е ял. Тя не е била месо, не е била живот. Както и да е. Но, ето, попа избиват всички, включително и Бея. Попа от това става ли по-доволен? Не. Омразата му се засилва още повече. Той става луд и направо качва на една каруца сина си, вече така, и го кара го от двора, там ще го погреба в християнските гробища. Излиза по падията, почва да вие и почва да кълне, попа до 9-то коляно. Ще убил сина й. Попа и опердашва на бърза ръка, тя отива и скача в кладенец. Това е седълбо. Това вижда цялата дружина. 100 човека ли са били, 150 ли са били, 50 не знам. Така. На другия ден попа се качва в гората, остават само от дружината му 3 души. 97 души го напускат, като виждат какъв. Все пак, тия са имали някакъв акъл. И попа остава войвода на неговите най-верните и най-около него. Всички останали го виждат, що за стока е. Как? Така, това е абсолютно истински случай. Сега, попа да отмъстиш, ако са ти отвлекли хубавата невеста. Много си излизали. Жената хубава, Бея взима. И сега слага в харема. Това мъже или любимия, да, отива, става хайдутин, но не става в хайдутин да обира богатите пътници и така нататък разбойни, а само отмъщение. Тогава е 50%. Но когато виждаш, че със желание отива твоя син и всичко е точно, Бея, знаете ли колко пъти е изпращал при попа за помирение хора и казва: да се помирим, в крайна сметка ние вече сме родини. Ти си оставаш поп, всичко православен, нищо, ние си имаме вяра, синът ти стана такъв. Какво от това? Той е бил абсолютно разумен и точен, и ръководител, и всякакъв. И човек. Попа не. Нали е поп? Нали е свещенослужител на Господа, трябва да знае и да прилага. Целият свят може да не приложи 10 Божии заповеди, но той като свещенослужител е длъжен да ги приложи точ в точ. Мотано, не 100%, 110%. Тази случка ви я разказвам само за размисъл. Така.
искам какво? Да си промениме мисленето, чувстването и да престанеме да отвръщаме на удара с удар, а прав е бил Исус, като ти ударят песница от едната страна, ще обърнеш другата. Тогава спираш злото. Моментално го спираш. И ще ви кажа постулата, който съм го написал, мисля, тук в тая книжка. Ако не, ще излезе в следващата. Най-голямото наказание за грешния е прошката. Прощава му се, тогава започва да го бие съвестта. Направил съм нещо, трябва ме вкара за 8 години от затвора. Вкарвам, лежа си ги, излизам, всичко е точно. Но, вместо да ме вкарват, идва великодушно съдията, идва целият екип и казва: Георги, потъпват ми правото, свободен си, прощаваме ти. Не може да бе. Душата знае, че аз съм извършил несправедливост, престъпление, знае. И какво? Тогава се казва, она субстанция, она божествена се казва съвест. Почва да ме чука съвестта. Няма начин. И най-големият престъпник, най-големият, така да се каже, който е несензитивен, да не кажа дарбо, и него почва да го чука съвестта. Защо? Защото е жива същност. Щом е жива същност и е в човешки образ, да, инцест. Няма начин да няма съвест. Дали е запалена или незапалена, е отделен въпрос. Така. Смятам, че ме разбрахте за отмъщението. Има така леки граници, но по принцип на човек е забранено да отмъщава. Ами за това е казано: не критикувайте никого, не огорчавайте никого, не одумвайте никого, не съдете никого, за да не ви съдят. Ако правите тия работи, всички тия работи се връщат на вас. Отмъщението, както казах, се връща удвоено, тройно, четворно и петорно. И десеторно някой път. Когато ти си причината и то граничи с престъпление. Сега, не искам да казвам какво се е случило с рода на току-що споменатия наш герой. Войводата Поп. А това е само преди повече от 150 години. Близо и 200 години. Той е известен в българската история и смята, че почитат го, бил снима паметник в родното си село, той е излязал. Против кого си излязал? Против Господа си излязал. Против любовта си излязал. И за това, че е държал за българската вяра. Глупости! Българската вяра, православната вяра. Глупости! Ето аз го казвам. Той е държал именно от тази злоба, че сина му е отишъл там. Заради сина си. За какво? Сина му, макар и материя, той държи за материята. Заради това, а не за духа, не за мисълта. От сегашен ъгъл на зрение вече ние имаме ново мислене и аз искам още повече да ви го подновя. Още повече. За да може да разграничаваме нещата и в малко и задебни неща да не се сърдим, да не се обиждаме и да не се опитваме по никакъв начин да отмъстим. Седиме си един приятел в един ресторант. Обаче идва сервитьора, гледа ни през нас, слага, гледа на другата страна. Храната беше горе-долу добра. И той вика: ете тоя нема да види бакшиш. Що е, вика? Той: абе, я погледни, бе. Той идва като че ли носи на живот. И вика: фърля, той изобщо не обслужва. Вместо да дойде и това. Викам: откъде знаеш какво ме на душата на човек? И той плаща, обикновено 9 пъти, понеже е кандидат светия, аз съм светия, светията плаща един път, кандидат светията 9 пъти. От 10 черпена. Нали? Той плаща. Обаче аз извадих 2 лева и ги оставих. И викам: слушай, и той ми гледа сега: защо? Ти си длъжен да бъдеш умен. Както подхождаш, 10 пъти преди това сме ходили на ресторант. И поне си доволен от обслужването, винаги слагаш 2-3-5 лева отгоре. Да. Не си стисна, щедър си. Обаче, щедростта трябва да правиш винаги. На този човек не си на неговото място. Може жена му да е в болница да опират от това.
Може децата са му болни, може да има нещо, той не е на себе си, носи ни така, ама всичко го върши механично, аз го виждам, той човек. Ами прости му. Ти си духовния, ти си истинския, ти ще отстъпиш, ти ще простиш. Казвал съм го 20 пъти този вид за милиционера, че е свършил някаква работа, нали? И като отишъл при началника му казва: виж какво, за да те наказвам и да ти отдържам от заплата, тя върви сам си удари там от стената 3 пъти главата. И милиционер отива. Това му било наказанието, нали? Да не е по-голямо. Плас първия път главата, плас втория път главата и третия път като да главата и стената пада. Той вика: шефе, какво стана, бе? Я гледай, стената падна. А той ми вика: по-умния, по-интелигентния отстъпи. Това е. Кой? Значи, ние сме духовните. Няма други. Другите са долу на ниво. И ние кава винаги да постъпваме. От 100 пъти и 100 пъти. А не да има тая разделителност. Значи, какво е възмездие? Възмездието винаги го дават висшите сили. Човека отмъщава на физическо ниво, а възмездието го дават на по-високо ниво. Значи, възмездието го дават ангелите. Ангелите, при тях тая дума е, при духовните, е възмездие. Значи, възмездието обикновено иска да ни научи някакъв урок. Човек не може да даде възмездие, защото няма нито тия сили, нито тия възможности, нито това право. Но онези, които са около нас, преценяват, най-напред ангела-хранител и след това другите, които са нашите шефове, преценяват за тази постъпка, която ни е съзнателна, ако е съзнателна, ни бият повече. Значи, за съзнателна постъпка 10 шамара, за несъзнателна 2. Ама пак ни пляскат, за да се пробудим, да се пробуди нашето съзнание. Значи, защо? Защото ние имаме у нас още остатъци на мъст, остатъци на омраза, на ненавист към хората или към, независимо към какво. Значи към раси, може към държави да имаме. Един вика: аз не обичам тази държава, там няма да ми стъпи крака и така нататък. Човек трябва да изчисти и това отношение. Щом Господ е направил така света, той такъв трябва да го приеме. Точно такъв, какъвто е. Иначе, започва да си измества, казвам, съдбата е божествената програма, тя не е нито добра, нито лоша, просто е училище и ние трябва да изпълним. Това е план, програма. Но кармата е, когато излезем от тия релси, значи вървя, както казвам по пътя, 2 бели линии непрекъснати от двете страни. Мога да вървя тука, мога да вървя тука, но да изпълнявам програмата. Щом стъпя от страни, настъпя ли бялата линия, кармата идва и леко ме побутва навътре. Бодеме, влизай вътре, ама колко. Ако мина много настрани, вече тогава ме ошамалва, тогава идват вече неудобствата, неудачите, най-напред те чукат на физическо ниво. Губиш материални неща. След това вече започва да те бият по тялото. Идват хубавите болести. Най-малкото грип и знаете нагоре как се качват. По категории. Възмездието не е за нас. Ние нямаме право на отмъщение, абсурд. Ама въпреки всичко го прави. На възмездие ние не можем да преценим точно какво и колко да дадем на другия човек. Значи, аз ви казвам, че когато има един учител, това е в сферата на възмездието. Има много ученици. Обаче към едните се отнася по-благо, по-мило, към другите се отнася по-строго. Значи, не се отнася към всичките равно. И човек мисли, ама това не е справедливо. Нали? Не. Това е, може да се каже, че този вид разплата е най-точна. Да. Значи на тия ученици, които са по-деликатни, по-ще се стеснат, той постъпва по-меко. А към другите, които са, ама той дъжд ги, вали, голяма работа. Не го интересува. Тогава трябва наистина да бъде строг и взискателен, за да го чуе. Така.
Може да употребиме думата тук разплата, може възмездие, макар че разплата за отмъщението не може да я кажем. Разплата се казва само в следното ниво и възмездието. Разплащаме с добри неща и с недобри неща. Какво е въздаянието? Ще ви кажа. Въздаянието е божествения принцип на разплата. А какъв е той? Знаете? Вие мислите, че надолу има намеса Бог. Не. Бог се намесва само директно при изключителни случаи. Иначе, принципите си работят. Той е направил принципите, сложил е изпълнители на принципите, както съдбата, да изпълнява неговата програма. Тя е шефа. А кармата е оня, който излезе извън тази програма, да го чука. Затова разликата е много голяма между съдба и карма. Уж заедно работят, уж са двете сестри, уж работното им място е почти едно и също. Ама почти. На съдбата е между двете бели линии, а на кармата е извън двете бели линии. Това е. Друга разлика няма. Значи, какво е въздаянието? Оставят го само да се чупи глава. Въздаянието е абсолютната прошка, която идва от Бога на всеки един от нас. Каквото и да сме направили, в крайна сметка, когато се научим урока и излезем нагоре, нали, идва момент, на който ни се опрощават всичките грехове. Но за това малко или много трябва да сме минали вече първата степен на отмъщението, т.е. да не отмъщаваме, втората степен, където е на възмездието, и да сме се разплатили, но с добрите мерки за разплата, които казах. Добрите парични единици, или говоря символично. Благодарност, признателност и всеопрощение. Тук влизат, разбира се, смирението, в тях влиза, нали? Търпеливостта в тях влиза, верността в тях влиза и ред други добродетели. Сега аз съм сложил само желоните. Няма да привеждам примери и от разплатата, и от всичко останало, мислейки, че човек, когато мисли, че е удовлетворен, когато получи разплата, т.е. отмъсти и остава доволен. Не. Тук ме е мястото да кажа, че вижте, в някои родове и до сега има вендета. Вендетата откъде идва? Вендетата е сближаване и правене карма едно кълбо. Вен е венчавка, съюз. Буквално преведено от старосанскритски. Вен е съюз. Венчавка се съюзява, ама се съюзява за добро. Хубаво, сватби, но вендета се съюзяваме за нещо недобро. Непрекъсната война, непрекъснати противоречия, непрекъснат тормоз на един или на другия род, нали, най-вече има при родовете, нали, но има и не само при тях. Така че всички тия, как да кажа, традиции, които са останали, това са при абсолютно първобитните полуживотински съзнания и го казвам отговорно. Не искам човека да го обидя като човек. В никакъв случай. Обаче, докато тия работи са му близки на сърцето и иска да ги прави, съжалявам, не може да продължи. И тая беседа ви изнасям, защото наближава края на юни и идва юли. Тогава ще видите какви трансформации нови ще има и какво е изменение в съзнанието на хората, и ако не сме ние в час и адекватни, тежко. Казвам. И не е много лицеприятна тая беседа. Дори той е пример с попа и неговия син. И да говоря за ред, аз изпуснах много подробности нарочно, за да не утежнявам повествованието. Обаче,
пак казвам, искам на практика да започне да прилагате. Значи, преди човек да се ядоси и да се разгневи, скоро така возих в колата, моята, вика, умирам за отмъщение. Искам бомби да хвърлям, искам да избивам, искам. Виждам го, че той целия гори. Засичат ни 2 коли. Щът от тука. Жена и мъж седат точно на улицата, дето трябва да направим лев завой. Обаче жената не седи вдясно, а се изнесла до друга и запушила цялото лице. Погледни. Ма викам, това е жена, бе, да й простиме, тя не знае. Сега, този мъж ще седи на място и чака, нали, ние сме с предимто. Ама она си изнесла там и ние няма как да влеземе. Викам, я върни, отзад нямаше. Върни, викам, 1-2 метра назад. Той върна. И мъжът тогава, вече, то му щакнава тук и си изнесе. А тя е на другата посока, седи и аз викам, тръгвай ли? Гледам, че няма кой. Тя продължава, докато тръгне и той вика, сега. Станах и не ми вика да им взривя. Ако имам бомби, ще хвърля по колите. А викам, спокойно, успокой се, моето момче. Обаче след 1 минута завиваме и отиваме там пред работилницата на маща. Той казва, извине сме олекна, бе. Абе, много съм спокоен, бе, нещо, какво ми стана? Викам, слушай, а не ме познава. Обаче почна да ми се доверява човека. Не знам защо. И викам, слушай, ти ако не се успокоиш сам, сега си тук, защото и така се успокоиш. Ма вика, сега ми е много спокойно, бе, виж, тия хора ми сбъркали нещо. Видя ли колко е добре да не се ядощат? Викам, а ти имаш такъв огромен гняв. И на всичко искаш моментално да се противопоставиш и да дадеш заслужената мярка. Няма такива. Това е твоята мярка. Но викам, има една светла сила над нас, която не работи по тия мерки. Те са земни. Успокой се, моето момче, подарих му диамантената десятка. Викам, ти можеш ли да четеш, грамотен ли си? Той вика, да. Викам, ето ти една книжка, прочети я, тя ще те успокои и като мина, викам, след някакво седмици от тук, викам, ще си изпиеме кафето да видя какво си понучил и какво си е направил на практика. Защото той наистина, той мисли, че е незаслужен. Гонене, обвинавали го в наркотици, тормоз, пълен от органите на рода и така нататък. И много, а практически той е невинен и чист. Но невинен и чист за сега. Той може би не си знае досието от миналите прераждани години. И ето, и сега има една мярка. Но аз не му го казах, защото още не е дораснал до това. Но ще му кажа следващия път, като го видя, че нищо няма без причина. Но ако почва да го гонят, да го рекетират и така нататък без причина, ония ще си изпратят, а не той. Само той да успее да се въздържи. Това е. Гнева е изключително опасно нещо, казвали. Първото нещо е да се научите да не се гневите, или т.е. пак съм написал в тая книжка следното. Овчарят, който може да се владее при всяка ситуация, е по-велик от императора, който не може да овладее себе си. Черно на бяло го пише в тая книжка. И това е. Да владееш себе си е номер 1, защото моментално може да се успокоиш. Когато си спокоен, виждаш ситуацията. Виждаш, че и твоето участие е някакво. Може нещо да си сбъркал. Няма чак толкова правилен на земята, та дори и светиите като са ходили, и толкова чист. Да. Единствен Господ, като е ходил по земята. Така. Смятам в общи линии, че вие сте на високо духовно ниво, няма случайни хора и моментално може да разберете за какво става въпрос. Сега, ще дам думата на Силвия, защото тя има да каже точно по същата тема, нещо дето аз мога да съм изпуснал, ама тя ще каже някои неща. По-близо микрофона долу, истината да може да си говори. Мисля, че имам опит с микрофони до някъде. Учителя казва, най-малката добродетел е прошката. И знаете ли, че всички катаклизми и неща, които се случват на Земята, са следствие на това, че хората не са се научили да прощават. Може би за прехода, това превключване на съзнанието, да се научим да прощаваме е първото най-важно нещо, което човек трябва да постигне. И за мен то е свързано с това да не осъждаш, а да приемаш.
Ще дам един пример, но днес, идвайки във Варна, наблюдавахме как една кола беше ударила друга кола, ама то леко е ожулила, нали? Нищо нямаше на първата, обаче първият господин от скъпата кола, много важен, добре облечен, с ниско чело, се обажда явно на пътна помощ или на полиция, за да получи Дивиденти получи от това обезщетение. Това за нас е нормално. Нали? Ударили са ни, нормално е човека да си го получи по някакъв начин. И си помислих, че наскоро, преди няколко месеца гледах Кармен и си казах, днешните хора, това няма нищо общо. Днешното съзнание е вече съвсем друго. Ние нямаме и това, което разказа и Георги за попа. Ма има ли все още такива хора да реагират по този начин? Вероятно има, обаче си дадох сметка, че днешният начин, по който се случва отмъщението, е много по-цивилизован, рафиниран и завуалиран. И ние дори наричаме го справедливост, а не си даваме сметка, че участваме почти ежедневно в подобни сцени, търсейки справедливостта. Когато бях по-малка, аз така бях учила икономика, маркетинг, гръцки език и първата ми работа беше в една гръцка фирма, където работех един месец и накрая шефа ми каза, ти не си работила достатъчно за тия пари, които сме се разбрали, и ми дава половината пари. Аз така, нали, типично за повечето хора като нас, с повече енергия, с кръв, която ври и кипи. Нали, отдавна съм го разбрала, че аватарите трябва да имат повече енергия, за да могат в последствие, когато всичко това се шлифова, тая енергия да използват за градивни цели. Но първоначално, дори учителя казва за себе си, аз бях голям разбойник като малък. И какво направих аз? Казах, така ли, ти византиец такъв, сега ще те подредя. Влизам в неговия офис, сядам на компютъра и изтривам цялата налична информация, не само от неговия компютър, ами влизам в мрежата и изтривам всичко на цялата фирма. След което започвам работа в гръцкото посолство, става много важна и го каня на коктейл, нали? И той, очаквах нещо да ми каже, нищо не ми каза човека, чувствах се малко виновна, но той нищо не каза. Но тогава аз усетих това високомерие, нали, да си направил си нещо, почувствал си се унизен от даден човек и когато се издигнеш в обществото, той вече е по-ниско от теб и ти си голямата работа. И така по темата за отмъщението, така дойде ми този пример за нещо, което преди се е случвало. Какво се случва сега? С много от нас, които си казваме, ние сме духовни хора и това нас не ни касае. Не, ние винаги прощаваме, всичко приемаме. Това отмъщението няма нищо общо с нас. Обаче, наистина по един много по-завуалиран начин тази мъст, защото всичко, което е от мъст, всичко, което не е от любов, включва, нали, този принцип, то пак работи. Примерно има активно и пасивно отмъщение. Това, което Георги говори, това е активното отмъщение. Обикновено мъжете реагират по този начин. Нали? Въпреки, че според една анкета е доказано, че жените са много по-отмъстителни. Да. Такава световна анкета има направена. Над 30% от хората си признават, че са отмъстителни и повече от 60% от тях са жени, даже към 70%. Но жените го правят много по-финно и скрито. Докато мъжа излиза с острата енергия по някакъв такъв много явен начин, жената го прави по-невидимо. И понякога човек не може да се усети какво му се случва, нали? И чак накрая разбира, че така, жената какво е направила с него. Но това, което за мен си го дадох сметка в последно време и че пак е форма на пасивно отмъщение, е това
да отдалеча един човек от себе си, да кажа, той не искам да е вече в живота ми, защото ми е направил това, това и това, това и просто искам граница, дистанция, което е много хубаво, между другото, защото наистина е така. В смисъл, в един момент си заобиколен от толкова много хора, че трябва да поставиш някаква граница. И когато усетиш, че някой ти вреди, все пак да има някаква ответна реакция. Въпросът е тая реакция да няма осъждане. Да няма критика, да няма осъждане, да кажеш, този човек е такъв. Просто да кажеш, да, такъв е, да, той ми вреди в момента и затова по-добре малко така по-далече от мен да е в този момент, защото все още съм уязвим, да кажем и това нещо ми влияе недобре. Има ли осъждане? Тогава вече става свързването. Това, което Георги каза, думата вендета, всъщност има ли негативна енергия насочена, дали като осъждане, дали като нещо друго, ти вече си свързан с този човек. Двете души са свързани и се получава едно преливане на негативна енергия от единия в другия, един кръговрат, който живот след живот си върви. Едно колело, което си върви между вас и вие си прехвърляте топката живот след живот. Докато накрая човек наистина трябва да просто да каже стоп и да усети откъде идва това нещо. И да наистина да го приеме, думата да прости за мен е много силна. Много малко хора наистина могат да прощават. Това не са просто думи, които изричаме извинява и сгреших, нали. Наскоро ми се случи да премина през прошката и разбрах, че то всъщност поисках на мен да ми бъде простено. Това е, което можем да направим. Не знам колко от нас истински могат наистина да простят, но можем да поискаме прошка, защото в крайна сметка разбрах, че всичко, което се случва, много вероятно е някъде преди предишни животи ние да сме участвали като негативна страна в това. И заради това не бива да осъждаме, защото ние един вид осъждаме себе си. Нали? Той ми направи това, ами може би пък и ти да му съм го направил преди, знаеш ли? Ако не знаеш и не можеш да видиш, по-добре не осъждай. Какво друго за финал? Много примери. Наскоро при нас в центъра идва едно момченце, всъщност един баща, който търсеше помощ за това дете. И той избухна, когато едно от момчетата му забрани нещо. Той каза, мразите, ще те убия, ама беше наистина нечовешка физиономията му. Винаги съм се питала, защо на някой от нас ни е дадено да виждаме предишни прераждания на хората и с какво, ако ти му кажеш тази информация, на него това ще му помогне. Дори може и да го натовариш човека, дори може и да не е истина и да го програмираш по някакъв начин. Видях момченцето как го душат. Преден живот, убито, чрез удушаване. После баща му каза, че той е родено и пъпната връв, нали, почти е било задушено, като се е родило. Просто наистина много силна агресия. Дете на 5 години, примерно. За бъдеще, вероятно, всички ние ще виждаме и предишните си животи, всичко ще е кристално, ще е ясно, ще се знае кое откъде. Примерно има жени, които са мъжемразки, не обичат мъжете и се държа зле с тях. Ако човек може да види какво е направил, може и да разбере корена. Но установих, че най-трудно е да се свърже с душата на човека, откъдето е тръгнала първоначално кармата. Защото ние прехвърляме, примерно, в Египет един човек, аз го видях във видение, т.е. Георги го беше видял във видение, прави едно определено нещо на една жена. Тази жена след това живот след живот се държи зле с всички мъже, но всъщност
това, което най-добре би могло да изчисти тази карма и тази нагнетена негативна енергия в сърцето й, да успее да се свърже с душата на този човек, който е направил първата грешка или първото насилие, което е било спрямо нея. И това е най-трудно. Значи с другите хора, които след това са те наранили, да, става, лесно е, но с този първия се оказва наистина най-трудно. И заради това да видиш предишни животи може да помогне. Защото ти виждаш корена, виждаш откъде тръгват нещата. И разбира се, най-изчистващо е чрез преживяване да се върнеш там, да видиш ситуацията отново и да се отдръпнеш от нея вече без осъждане, без болка. Да, разкажа. Сега ще ви разкажа един случай за едно момченце, който идва при мен и казва: играем заедно прави. Вика: Георги, искам нещо да те попитам и да ми кажеш защо след 8 години много бурна, много хубава, много истинска любов, моята любима ме остави, след като ми завлече един апартамент. Ами казвам: добре, моето момче, ама утре, като направя проверка някъде. Сега откъде да знам? Аз съм го казвал този случай един-два пъти. Онези, които са го слушали, да ми простят. И викам, разказва. И той разказва целият случай, как много близки били, живеели в този апартамент. Има още един апартамент под наем и още един апартамент. Баща му и майка му живее. Той е един син и работи си момчето шофьор някъде. Всичко си е точно. Любимата учи, изучила и накрая му казва: дай в този апартамент, в който живеем, да се прехвърлим в другия, защото наемателите са напуснали, а той искам да ми го прехвърлиш на фирмата, аз правя фирма тук, дали е йога, дали е масажи, дали е такива козметични, не знам работи, не знам, но тя прави фирма и вече е учена и така нататък. Това обикновено шофьорче момчето, да, любимата си издига, доволен и той прехвърля, тя управителка на фирмата, едно и прехвърля апартамент. Точно вика 7 дни на 7-я ден сутринта в другия апартамент, тя вика, взима си чантата, застава на вратата и вика: повече не искам да те виждам. До тука бяхме. Да не си стъпил тука, вика, в другия апартамент, където ми е офиса там и кабинета, вика: край. Мразяте до тука. Ама нищо. Нищо не се е случило. И той вика: аз бях като попален, направо луд, шашнат, не мога да разбера. Кога се е случило това, моето момче? И 3 месеца. Добре. Хубаво. И така. На другия ден се срещаме пак, минава паневритмета, преди да отида да си пие кафето в Белия дом, сядаме на една пейка на мястото на учителя, аз му вика: моето момче, сега ще ти разкажа и благодаря на Бога, че се отдава само с един апартамент за 50-60 хиляди евро. Нищо работа, бе, един апартамент. Той ми каза: така не може да повярва ушите си. Викам: сега ти имаш още един, нали, дето живееш и тия на майката и баща ти, той ще остане на тебе. Но апартаменти много. Ето, жив, здрав, момче на 28-30 годишен, слънце, ергенче, какво искаш? Ама как бе, те ме завекоха с един апартамент, всички съдят това. Как бе? Там да не си посмял, там не пипаш. Пито, платено, всичко е точно и трябва да си щастлив, както аз съм щастлив, че мога да ти кажа това, толкова друг викам, не знам дали може да ти тогава, че се отърва само от цялата хубава, прекрасна история с един апартамент. 50 хиляди лева, 100 хиляди лева. Хартийки, хубави, зелени. Не е рак, не е спин, не е чума, не е холера, не е щупване на крак, на ръка, на гръбначен стълб, лежане, колито, глупост. Място затворено, по-добре отвън да живееш на колина. И така. Той вика: добре, Георги, кажи. Викам: слушай, върнах малко лентата назад, поне ти не виждаш, ама аз виждам най-случайно. Не знам.
И какво се оказа? В предишния живот, мога да викам да ти кажа точно всичко, ама не те гре. Ти си бил един голям богаташ и чорбаджия. И вика, на едно място хубаво така на хълм, ти е било имението, наоколо всичко, а долу така, на изток, една къщичка, викам се едно дворче, нещо, ти е пречело така. Грозналото е, че не можеш да го закръглиш точно в кръг, да го направиш както ти искаш. И там живее една вдовица, с две дечица, 5 годишни момче и момиче, който мъжът е починал, скоро, и викам, жената, казвам която е, те са близнаци, момче и момиче, едно скърпва двата края. Ти предлагаш да й купиш къщата там, пощо, защо? Тя обаче не иска. Къде да отиде и какво да прави жената? И не напъваш и след това поне си заможен и първенец от града, подкупваш тоя, оня и накрая и взимаш къщата. Без да ядеш един лев. Чисто и просто я присвояваш, казваш, че е къщата от дядото, от прадядото и цялото имение, всичко фалшиво, всички подкупени в града, чисто работа. Край. И тя какво става? Викам, по-натам слушай историята. Ами, тази твоя любима 8 години, дето беше с нея, това беше точно човека, който беше вдовицата с двете дечица. И излиза, и понеже няма къде да живее, почва да проституира, за да ги храни, да живее, става проститут. Няма нищо. Хубаво ли е, викам, това и тази професия? Как мислиш ти, моето момче? Не му казвам името. То, може би, ще чуе бесел. И... мълчи. Не, викам, хубаво ли? Сега, това е вече възмездие. Не отмъщение. Той иска, викам, аз сега не искам да се отмъстя, аз се моля всеки ден на Господа, нали, да прости, да види пак да си, ама иска да си обвъзобновят отношението, защото вика, аз много обичам. Да, ма тя не те обича, всичко е приключило. И така, тия висшите степени, това е възмездието, което се дава, когато не можеш в същия живот, тя не може да му върне на богаташа по никакъв начин. Тогава му връща карма. Това е възмездие, но не е отмъщение, нищо. Възмездието е на духовно ниво. А когато идва време да ви събере Бог, и дори това не е възмездие, а вече е възмездие, защото той е загубил материална част. Въздаяние. Кое е въздаянието? Въздаянието е нещо чудесно. Бог събира само чрез любов ония, които са се убили мъж или жена, или са се прибили, или са се убили, или са направили такива големи престъпления в предишния си живот. Един спрямо друг, сега ги прави роднини, приятели, близки, майки, бащи или деца. Това е според съдбата. Черно на бяло. Няма това онова. В това съм убеден. И така. И по някой път те и в сегашния живот не са си научили урока и продължават да не се обичат. Има много майки, които се казват с дъщерите си или дъщерите с майките, не искат да се гледат и да се виждат. Или роднини. Това е, че не са си научили урок. Тоест няма прошка. Господ ги е събрал, били са едно семейство 20, 30, 40 години, но през цялото време са се мразили. Но ако са се обичали и се разделят с мир, това вече е въздаянието от Бога. Не знам дали ще ме разберете, аз искам да кажа, че винаги върви валутата. Коя? Любов и благодарност. Благодарност, признателност, всеопрощението, смирението, търпението. Това е. Само такива единици може, такива мерни единици, казвам такива парични единици, парични в кавички, защото те не са материални, могат да ни свържат с Божествения свят и тогава ще бъдем здрави, богати и щастливи. Инако обикновено ставаме бедни, болни и нещастни и това си идва от нас. Ние сме източника, значи на отмъщението, на омразата, на ненавистта. Ние, не е пиланкишията, не е комшията.
Това е абсолютният закон на бумеранга. Затова го казвам. Той е на причината, следствието и не знам какво. Той е закона на кармата. Но това е закон на кармата и на съдбата. На съдбата и на кармата по-точно. Ние излиза от нас, прибира се до нас. Ако аз изпълнявам Божията воля, т.е. програмата, която ми е спуснал, а той Господ ми е спуснал точно толкова, колкото аз мога да изтърпя. Не повече, защото той ме обучава. Ама ме обучава, аз полагам усилия, върва трудно, но не излизам от белите линии. Докато ме научат аз да вървя по белите линии, е много по-яко. Защото все навън. Ябътре, обратно. И сега вече двете линии. Тръгна към някоя, викам, ако ще ми пари, пак се върна. Разберете ме за това. Какво пише учителя на неговия пентаграм на кръга? В изпълнението волята на Бога е силата на човешката душа. Другото име на съдбата е волята Божия. На съдбата, не на кармата. Кармата ние я викаме. С нашите неправомерни и такива неразумни, нелогични и всякакви действия, които не са човешки чисти. Това не са човешки. Сега, когато влеземе в първо човешко изменение, а то е на хоризонта, аз го виждам, и дано повечето влезем там. Това е сега разделението и то ще го усетите зърното и плявата, голямото сито и иде. На мене ми е казано още септември миналата година. Края на юли, моето момче, само ще гледаш. Ама аз продължавам да искам не само аз да мина, не такива като мене да минат нататък, ами колкото се може повече. Независимо, не гледам професия, партийна принадлежност, занаят, какво работи, къде ходи, колко е учен, не ме интересува. Интересуваме само да е човек, за да може да върви напред. А без това, което казах току-що, без тия разменни единици, които да ги внесеме в една банка горе, звезда и слънчева, огромна, не можем да видим четвъртото измерение. Нито новото небе, нито новата земя. Казвам ви го и вие сте първите, които чухте това и в този град, този духовен град, заслужаваше тази беседа първа да изнеса тук. Аз още на двете места или на 10 или на 20 ще говоря подобни неща, но подобни. Вече това се знае, че ние трябва да спреме, ние сме тия, които спираме нещата. Но, значи Исус ги е казал преди 2000 години, но тогава е трудно. Как? Сега бяхме, много добре знае Силвина, в една джамия, където Силвина пя Аве Мария, Тебе славим Господи, жени беше пълно вътре. Така. Да, благодаря на Бога, че вътре свещенослужителя, който беше не ходжата, а един до който беше дошъл и пазител на този храм. Това е храм. Храм на духа. Независимо дали вътре мюсюлманство и ислям се проповядва. Католицизъм или православна вяра, или юдеизъм, или конфуцианство, или будизъм. Това не ме интересува. Аз съм надживял тия работа. Следователно, влиза, да, може ли да кажем една молитва, може ли да изпеем една песен? Да, това е дом на Бога. И той допуснати всичките вътре. Само, разбира се, се събухме. Между другото, това е наистина, когато искаш да уважиш Всевишния, независимо къде, дори отидеш на една поляна, събува се и отиваш на поляна. Не на празно. Мойсей вижда Господ една горяща капина и Господ му говори отвътре. И вика Мойсей, и изуй си обувките, защото мястото, на което седиш, е свещено. Тоест, като говори с него на това място, всичко Господ осветява, поне да е бос. Това е уважение. Сигурно сте чели на изтока, когато отиваш при някой гуру, той живее горе в колиба на Баира, долу се събуваш и бос отиваш при него. Ти вече си му платил. Край. Той друго нищо не иска. Това уважение не към него, към духа и към Всевишния. Добре. Приятели, чудесни сте, че мълчахте и ми изслушахте. Сега ще направим само за 10 минути, не повече.
И аз ще се събера. Може и малко повече. Може не повече от 12, една минута за бонификация, т.е. за въвеждане и една минута след това. Ще видите за пръв път една лечебно-оздравителна медитация без думи, която е абсолютно мълчалива, но това не значи, че не е силна. Напротив. Значи, има един постулат, който казва: мълчанието ражда най-добрите съвети. Ама не знам дали съм го написал тук или в следващата такава малка книжка, която я правя. Така. Сега. Технологията няма да ви я казвам, защото ще ми вземете за нея и ще ви излезете от пета и почвате същите работи. Не? Аз си е тайна. Знам как да го направя. Така. Но всички ще усетите. Една минута, леко за съсредоточаване. Тя моментално, щом си обърна ръцете, енергията почва да тече. И след това ще започне да се засилва все повече и повече и няма да се притеснявате. Като гъдел, като гарене, вие повечето я знаете за какво става въпрос. Така че всичко си е наред. И така. Значи то, между другото, винаги се усеща кога свършва, защото тая енергия, която слиза, тя е разумна и почва да ми дава сигнал по различни начин. Така. Но ще си обърна се пак часовника да не прехвърлим времето. Някой така. Силник, имаш ли нещо да кажеш? Ще изпееш нещо, да? Една минута за въвеждане, защото песента е, особено духовната песен, е чудесно нещо. Така.
въпроси. Да. Ще спея един път една песничка. И после заедно. Благодаря, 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 благодаря. Ако ви влезне някоя мисъл за отмъщение или за нещо, това е много силна мантра тази. Просто тя е всички други паразитчета и разни други такива, де се появяват в мисълта на човека, може да ги много успешно да се справи с тях. Ами наистина да благодарим на нашите гости. Тук има книги на Георги Изборски, има продукти и има една кутия за дарения. Така че който желае му на сърце да благодари за беседата, за медитацията, нека да го направи. И искам да съобщя, че за неделя, който желае, ще организираме, в смисъл, всеки се организира сам смисъл с транспорта. В 9 часа ще тръгнем от хотел Писател, това е на спирка Писател, посока Камен бряг и Яйлата. Решили сме този път да заведем нашите гости там, същевременно имаме и гости тук от други градове, които проявяват интерес. Ще се радвам и варненци да участват. Сборният пункт е в 9 часа. Сега някой, ако няма автомобил, нека да дойде там на место, да се надяваме, че ще се съберем в наличните автомобили, с които разполагаме. Освен това, някой, ако иска директно да отиде, нека да е към 10-10:30 на входа на Камен бряг. Има там паркинг, където има платен вход практически за цялата тази местност. Там може да се обикаля много дълго време. И ви препоръчвам да се вземете някаква храна като туристи, като за пикник. Нали? Но няма да палим огньове такива неща. Сандвичи, кой каквото предпочита. Това е което искам. Значи в 9 часа на Писател, там ние сме отседнали. Да. Дали го знаете, предполагам? Ами варненци могат преди, практически той е на спирка Писател, посока преди Кабакум. Плажа и се тръгва така леко нагоре, в ляво, който хотел беше? Ами, не Магнолия. Магнолия. Да. Магнолия, има даже една голяма табела. Да. Може би 100 метра нагоре се качвате по уличката и в дясно е хотел Писател. Там ще се съберем в 9 часа. А в 10:30 на входа? Да. Защото имаме около 70-80 км до Камен бряг. Ами, благодаря ви, чудесни приятели, дано сте останали доволни и дано всеки за себе си знае какво и как е. Нали? И
Благодарим на нашите приятели, които организираха това събиране, на Николинка и на всички други приятели, които го популяризираха. И до нови срещи, може би есента, може би по-скоро. И да благодарим на морската столица, че ни събра. По 6 септември има много почивни дни, може пак да писател да направим събитие. Благодаря ви. От сърце и душа.